Политическите спорове около изборните правила продължават и утре в Здравей България. Няма държавни пари на Венецуела по сметки в България. Това се казва в официалната позиция на венецуелското правителство. Тя е в отговор на разследването за пране на 140 милиона евро от венецуелска петролна компания. Според посланника на Венецуела у нас, сагата с запорираната сметка в българска банка е фалшива новина. Велина Сашева по темата. Няма публични венецуелски пари в българска сметка. Официално го казва техния посланник, въпреки че нашите служби обявиха точно обратното, че парите идват от държавната петролна компания. Заради тази новина цената на петрола леко започна да се покачва. Българското правителство получи информация официално от правителството на САЩ, а правителството на САЩ е експерт в фабрикуването на фалшиви новини. Вчера американският посланник обясни, че разследват преводите от Венецуела, за да пресекат схеми за пране на пари. Свързали се с нашите служби, а те и с президента. Не е нормално българското правителство да научава от чужди посланици какво се случва в България. За мен наистина е тревожно всеки един такъв случай, който касае надежността на нашата банкова система. Защото тя вече е основен критерий за допускането ни до чекалнята на еврозоната. От банката, използвана за схемата, официално съобщиха, че парите са дошли у нас законно и са минали поне през две други банки. Преводите били свързани с доставка на храни, а операции с държавния венецуелски петрол нямало. Парите трябва да имат произход и да са свързани с престъпна дейност, нали, за да има изпиране на пари. Ние не можем да знаем в България как това престъпление някъде друга да е извършено. Тоест не изглежда странно според вас? Абсолютно нищо не ми изглежда странно. Значи това не е голяма сума, дайте се разберем. Става въпрос за два кораба нефт. Ей богу. Това са умни хора. Вие не очаквайте, че тези хора, нали, ще прекарват, нали, тирове през границата, ще могат да ги хванат. Тази игра, която играят адвокатите и банките, тя е винаги незаконна. Адвокат Цанев открил доверителната сметка, чрез която според службите се развивала схемата, бил доктор по право, работил и в Швейцария. Познава го Емил Хърсев. Един такъв човек много трудно би си позволил да наруши закона. И хората, които са там в Швейцария, те са в закона. Рискуват други, нали? Но те в крайна сметка седат отзад за тази машина на прането на пари, нали? Спазвайки закона. От БНБ официално обясниха за ново, че в конкретния случай се работи по закон и заедно с компетентните органи. А конкретна информация можело да се даде след приключване на следствието.